Здравейте, приятели! Ние сме Изи, Ели, Сени и днес ще ви покажем любимите ни продукти, които използваме през последните 2 месеца. И... пред мен има най-много. Пред мама има най-много, но аз имам цели 4. Да. Аз също. Започвай, Ели, ти. Да. Напоследък започнах много, освен биби крема, който си слагам, да използвам много прецизно, да на всяка пупчица да си слагам коректор. И мама беше купила това дуо на MAC, което е Studio Finish Concealer Duo. И аз ги обожавам. Аз не мога без това нещо. Изи също го пробвам. Ония ден имам една пъпка на носа. И онзи ден и викам, Ели, моля ти се, махни, ма тя червена пъпка на носа, ужасна. И пробвах се с моя фондиотен. Благодаря. Е, тука ли е? Да. Пробвах се да я махна с моя фондиотен. Не става. И викам, Ели, моля те, направи нещо. Знам я, че тя има опис в тия работи. Леле, изчезна! Викам, Елена, какво ми сложи ти? Направо изчезна! Кой номер, Ели? Страхотно. Ами те са, единия е NW20, другия е NC25. Да, единия е с розов оттенък, другия е с розов. Но са магически. Магически. Да, много покривни, чудесни са. Аз не мога ти си. Нещото, което ми е супер любимо през последните 2-3 седмици, отново си открих този на Infallible Total Cover, моят цвят е не на Infallible, а на L'Oreal. На L'Oreal Infallible Total Cover. Просто е толкова прекрасен, така хубаво покрива всичко и е точно моят цвят. Супер много ми харесва и го използвам всеки ден и пак ми е любим. Беше ми любим миналата година, сега пак ми е любим. Хубав е, да, няма го, не дойде в България. За жалост, да. И в България има само Infallible 24 Hours Matte. Да. Да, също е хубаво, но това е върхът. Да, доста е гъст, той е много интересен. Много е. И същото време не стои като ония фоните ни деца с маска. Много е яко. Хубаво и на мен ми харесва. Айде аз да не губя време, започвам с най-голямото нещо, което съм приготвила. Това не знам дали си спомняте откъде го купихме. Аз спомня. През, на 23 март бяхме в Пловдив, имаше едно изложение за красота и прическа. И оттам, от един от щандовете на вносители го взех. Това е уникален гел, силициев гел, който е за гърди и деколте. И наистина, знаете, с диетата, която правя в момента, за мен това е много важно, защото сваляйки навсякъде, за съжаление, да. Сваляме навсякъде. Сваляме навсякъде. И наистина е чудесен, беше останал само този голям вариант, голямата опаковка, обаче аз много се радвам, че всъщност така се случи. И много хубаво. И е уникално удоволствие да си го сложите на гърдите и деколтето. И така взех да се... Тоест, тъй като реших да ви разкажа за него, се поинтересувах за вносителите и къде може да го намерите вие, ако ви е интересно. Имат фейсбук страница Blue Marine, се казва фирмата, Blue Marine Bretagne, френска е. Отдолу ще го сложа в описанието, точно така, линк към страницата във фейсбук. Свързах се току-що с тях, защото пък имат и много хубав слънцезащитен крем за лице и ще отида да го взема, но това е нещо, за което ще си говорим по-натам. Ако сте от Варна обаче, сте късметли, защото на 11 и 13 май в Мол Варна ще има изложение, а фестивал на здравето и красотата в Мол Варна. Ако сте от Варна, можете да отидете, търсете щанда на Blue Marine Франция, Blue Marine France и вижте, наистина имат много интересни продукти на тази фирма и други продукти, разбира се. Добре, следващото нещо, което мисля, че на всички ни е много любимо, е един продукт за вежди, който е като гел спирала за вежди, който е всъщност в такъв цвят тъмно русо, да, което всъщност го взехме заради Изи, защото тя беше при една гримьорка, я гримира и беше една Садулаева, не при една гримьорка. Да, имах честа да ме гримира и тя ми го сложи това. Да, и мама го купи и Изи не го е използвал, но аз го използвам абсолютно всеки ден. На коя марка е? На Maybelline Brow Precise Fiber Filler. И ние сме взели най-светлият цвят. Всичко ще пишем отдолу в описание. Обожавам го. Дори да е малко по-светло, някакси много се прави някакъв баланс, да не ми е чак толкова тъмно, да не се ви чак толкова тъмни вежите. След като сложа от моли свежди, като го сложа него, някакси се получава перфектният цвят, да не ми седат изкусни вежите и като го сложа, те не мърдат. Не се разрошват, не мърдат, не мърдат, фиксират се. Страхотно, oh, yeah. И го обожавам и мама също го харесва. Да, аз си го слагам в началото на веждите, пак по същото. Аз още не съм си го слагала, много би харесала, когато ми го сложи Рената Абдулаева. Да, така. Супер.
това, което аз ще ви покажа, отново взехме от този базар, който беше в Пловдив. В фестивал. Фестивал на красотата и така. Да, взехме този на Evoluderm Париж, който е хидратиращ ексфолиант, ли се казва? Да. Ексфолиант за кожа. С на арган и онагре. Какво е онагре, не знае. Няма значение. Може да е нещо на френско. И е за суха кожа. Знаете, моята кожа е много суха. Но това за първи път пробвам нещо подобно, защото неговите частички вътре, както повечето ексфолианти има, но тези са супер ситни. Не пясък, не знам какво да си представите. Това е най-ситното нещо. И в момента, в който почнете да си го слагате, то е като много яко, защото не те драскат, а седни много ситни. Разтопяват ли се? Ами да, но много са приятни и мирише невероятно. Аз много обичам нещата, които слагам по кожата да миришат хубаво. Ама и не трябва, защото... Абе, не знам, а това мирише страхотно. Яко, мириши го. Мирише невероятно и е много приятно да си го слагаш. Пише да се не се слага всеки ден, аз си го слагам около 3 пъти в седмицата го правя. И е супер приятно и много ми харесва. Браво, много се радвам. Аз продължавам с любимия ми продукт, грим продукт, който е тази минерална пудра на MAC, Mineralize Skin Finish в цвят Medium Plus. Аз изпитвам някакъв страх да ползвам минерални продукти за грим. Що? Независимо дали фондиотен или пудра. Ами не знам. Страх ме е по някакъв начин, че няма да са достатъчно покривни или не знам. Но Ева, гримьорката, която работи за MAC в Мол София, ако отидете в магазина на MAC в Мол София, търсете Ева, страхотно сладурче, тя ми препоръча много тази пудра след фондиотен, купих си Face and Body и всъщност за фиксиране на Face and Body фондиотена на MAC ми препоръча тази пудра. Наистина е жестока, не съм очаквала такъв ефект. Очаквах си пудра като пудра. Просто става, лицето става наистина уникално, сега съм с нея. Малко, даде ми една идея по-тъмен цвят Medium Plus, нали, защото да, сега лято. Море, веднага да, слънце и веднага ще стана една идея по-тъмна. В момента ми е малко тъмно, но може, възприемате ме така, нали? Да. Прекрасно си. Да, добре. Така че това е моето. Следващото нещо, което аз изи в момента го носим, е на MAC Hint of Color Lip Oil, който всъщност още го няма в България, но мама и Изи ми го донесоха. Аз ти го донеса. Добре, да, айде. Мама и Изи ми го донесоха от Виена, той е в цвят Candy Drop и е адски. Той е като, абсолютно като олио, то си пише Lip Oil. Слагаш го и някакси гланце, не е нещо като гланце. Да. Не го усещаш. Все едно сте без него, защото като направя така, мога да го размазвам, не се матира по никакъв начин или пък да е като да не го усещате изобщо, но не, в никакъв случай не е лека. Лепне. Просто страхотно. Все едно го няма. Най-интересното е, че... Двете сте с него, да, в момента. Да, различен начин сме го сложили. Ели си го слага в центъра на устните, като корейките. Аз съм си го сложила на целите устни. Като аз го... Най-което ми харесва е, че когато отдолу, например, сте с коректор на устните, както някои хора си слагат, и не е чак толкова наситен цвета, но когато отдолу си е ваша цвят на устите, някакси става още по-наситен. И когато го сложите на ръката си, някакси променя се изобщо цвета. Първоначално не е чак толкова, не е такъв тъмен цвят, но става по-наситен цвят. Сякаш си самия му цвят идва от цвета на устните ви. Да. Ей, такова едно е. Подчертава, подсилва естествения цвят на устните. И е супер приятно за носене. Много хубаво. И кога ще дойде в България? Трябва да питаме. Трябва да питаме, да. Имаш и жълто и някакви такива неща, а мама, разбира се, го е купила, защото рекламната жена, която е била там... Беше корейка, да. Да, много я... Еми, да, така беше цялата... реклама. Колекция. А, колекция. Обаче не дойде. Сигурно ще дойде. При нас малко по-късно идва със закъснение. Няма проблеми. Така, сега ще ви кажа и аз за моето най-любимо червило. Червилото, което ползвам всеки божи ден, без днеска. Но всеки ден, сигурно вече месец и половина, то него го научихме от гримьорката Мила Икониева, когато мама беше на нейният курс по грим в Сливен. И тя там един път, когато ме гримира, ми сложи това червило. Страхотно. Това е най-якото червило на Sephora от колекцията с металическите матови червила. Това е номер 05.
има адски много цветове. Сигурно има 50 цвята. Вече има много. В момента. Вече има много. Да, струва 22 лева. И когато си го сложите на устните, знаете, че аз имам проблем с устните и матовите червила за мен не са препоръчителни, защото изсушават ми, почват да ми се люпят, белят устните, не е окей. А това се матира, остава цял ден, до вечерта, докато отида на танци, от сутринта аз излизам в 7:30, това червило седи на устните ми. Да, малко сега вече не е много-много да се лици, но блести, още нещо там има. Супер прекрасен цвят, отива на абсолютно всичко, защото хем е розово, хем обаче бежаво, такова едно. Златисто. Да, златисто. Отива и на топли, и на студени, и на жълти, и на оранжеви дрехи, ако съм, на всичко отива. Да. И е много приятно. Много естествено. И много трайно. Супер, чудесно. Тъй като каза, че ти се изсушават устните от матовите червила, разбира се, всички сме така. Затова аз пък ще си кажа моето любимо нещо, което на всички е любимо, твое. Да. Това е този лип мармалад. Мармалад за устни на Киви, латвийската козметична фирма Киви, която имаме възможност да тестваме в момента, да, благодарение на сайта beautyskin.bg. Благодарим ви, да, от сърце. Не забравяйте, че можете да направите покупка в сайта с 10% отстъпка, ако напишете код SENSEN. Та, този lip balm, който го ползваме толкова много и дори не сме го преполовили, да, е нещо уникално. Аз по принцип не съм фен, защото нямам проблем с устните си. Не се занимавам да си слагам такива неща по устните, но просто това е такова удоволствие. Толкова хубаво мекотява устните и хидратира, че аз вечер след цялата ми рутина на лицето, това, което правя, отивам при Изабела, там където седят нейните продукти, то се седи там и задължително си слагам това за огромен комфорт. И то е много приятно, защото обикновено, когато са в такава разфасовка, трябва да въртите вътре пръста, докато ви стане нещо мекичко на... е. Да, а това е меко, наистина е като мармалад. Просто ето така правите ще и вече имате на пръста. А ще чуят повече, ще чуете повече в клипчето, което подготвяме за продуктите на Киви, които тестваме в момента, но това наистина е the best. Да. Страхотно нещо. И последното мое нещо е една книга, която една наша приятелка от Народните танци. Да. Кажа ли как се казва? Да. Теди, благодари. Благодаря много. Тя ми предложи, че чете на Касандра Клеер, страхотна писателка, няколко нейни книги. Тя в момента е на една трилогия. И аз започнах да чета. Тя ми даде първата книга от, те са поредица 5 книги, от Реликвите на смъртните. Да, ти веднага я прочете. За първи път виждам Елена такава. Прочете я за 2 вечери. За 2 вечери? 3. Абе, е толкова добива книга прочета. Дори беше по-добра. Браво, Ели! И аз първо прочетах първото, което беше Град от кости, а сега прочетах второто, което е Град от пепел, и Теди ми поръча и третата книга, и аз просто съм толкова залюбена за тази книга, просто я обожавам. Не смея да питам за какво се разказва. Луцина духове, Луцина сенки. Ага, сенки. Ето да, да кажеш на хората, ви ме интересува. Ето толкова много неща са, че просто не можеш да се обясни. И първоначално някакси като го прочетах отзад, това нали обяснението, някакси първоначално ти е малко... Ой, да, интересно звучи. И после изнъж някакво толкова много неща се случват и толкова много герои и някакси толкова ти стават близки героите. Но това, което ми кеми, защото аз също така и една от другите ми любими книги са на Скалдагър и Плезант поредицата. Някакси Скалдагър и Плезант е като по-детска. Всичкото е обяснено как изглежда. Докато тук две неща са ти дани за герои и ти трябва да си го представиш цялото. Някакси за по-големи, е... много ми е... На какви хора препоръчваш тази книга? Какво трябва да обичат, да им интересно? Много фантастика и чудовища, и кървища, и някакви неща. Ако обичате тези неща, или ви препоръчва книгата? И малко любов. Така, последното нещо, което аз ще ви покажа е барчета. Така, захапване. Правих, знаете, диетата на Essential Diet заедно с мама, но аз я приключих през последните няколко седмици и тъй като все пак вече съм свикнала в 10 и в 3 часа да ям някакво барче, реших, че ще заменя тези на Essential Diet с различни роу барчета, т.е. сурови барчета, които вече ги има навсякъде. Магазините, които са специализирани за това, са Зоя, да кажем, един от магазините, има ги в центъра. И любимият ми, който вчера открих, е този зелен биомагазин, който ние го намерихме в сервисния център. Зелен.bg. Зелен.bg.
Ние го намерихме в Сердика център, но мисля, че го има и по центъра на няколко места. И аз взех така, този в този зелен са на най-ниски цени, това, което аз, защото ги има и по бензиностанциите, има ги в Нонстоп, в Аванти, ето тези магазини, но там са доста по-скъпи, а този зелен бил, бяха едно по лев и нещо, два и нещо, обикновено са по 3-4 и са супер вкусни, дори едно си любите. Ами супер много ми хареса, пробвах онзи ден едно Choco Mint, на друга марка, но сега си взех и на тази марка да опитам. Тук е някаква бисквитка, те са без брашно, така ли? Ами да, те са от ядки, сушени плодове и са сурови, не са печени. Нали щеше да си правиш? Ага, по-лесно ако си купа. Нямаме време. Да, а наистина ако се намеря някакви готини рецепти, ако някой от вас има някаква готина рецепта, може да ми я напише, много ще съм благодарна. Но ако се намеря някакви готини рецепти, бих си правила и вкъщи. Но тези са много готини варианти и са супер удобни. Наистина ме засищат, като го изям, до обяд си нямам никакви проблеми от 10 като го изям. Аз ям в 2 обяд. До обяд ми е супер. Който не е пробвал, не вярва. Който не е пробвал, казва, о, това няма да ме засити. Да, моята приятелка ми вика, какъв е този баламач дребен, вика, купи си истинска храна. Но наистина са ми много вкусни. Ако обичате такива неща, супер вкусни са, има хиляди видове. Само с малини, с череши, с шоколад, с мента, сега съм си взела с манго. Не съм пробвала с манго. Взела съм си с, какво е това? Sunflower, как е на български? Семки, гледови семки. Супер готини са и наистина много ми харесват. Добре, чак. Ами, аз един път съм яла едно такова и моите ученички викат, ужас, това е много гадно, и като едно такова сурово. Ама ядоха ли го? Еми да, давала съм няколко пъти. Е, давала си. То трябва да си го вземе човек да си го изяде и тогава. Това си да се настроиш. Със сигурност на всички ние най-вкусно да вземем един шоколад Милка или един киткат. И две кифтета сутеница. Ама сега малко да се настроим за малко по-заготови неща. Моля? Аз вчера ядох за кифтета. Да, всички. Искам и аз да кажа, така вдъхновена от това, че Ели ще говори за книга и аз реших да си споделя за книгата, която така напоследък ме зарежда. На Опра Уинфри, какво знам със сигурност. Така тук в тази книга, която ми е подарък от една моя скъпа приятелка Валя, благодаря ти, мила. Тук Опра Уинфри е събрала, така да кажа, най-общо мъдрост. Мъдрост, нали, това, което тя е разбрала в живота и това, както е заглавието, което знае със сигурност за разни неща. Много е интересен, нали, това не е роман, който да го четете, така да хванете и да го прочетете. Да, като не ли, то е, като имате настроение и като ви се четат такива неща. Само искам да прочета едно от тези късички неща, защото наистина е много хубаво. Какво пише Опра Уинфри? В частта благодарност. Аз живея с благодарност и по тази причина съм била възнаграждавана милиони пъти. Започнах с благодарност за малките неща и колкото по-признателна ставах, толкова повече нарастваше изобилието в живота ми. Знам го със сигурност. Това върху което се фокусираш нараства. Когато се фокусираш върху доброто в живота си, ти привличаш още от него. Много, да се фокусираме върху доброто. Да. Вие приключихте ли? Аз съм приготвила още две неща. И накрая много бързичко ще ви споделя за продуктите за устни, които аз ползвах последно време. Знаете, тенденциите в момента са за използване на червило в червен цвят, така че аз се придържам към тенденциите и въобще ми създава настроение чудесно. На марка от серията Liquid Lip Lacquer Matte. Матовите. На Avon Mark. Е марка серията, да. Как се казва това? Orange Me Happy. Страхотен, страхотно червено-оранжев цвят. Да, обожавам го. А пък този червен цвят на Sleek го купихме от Виена. Всъщност го купихме за шевица, за да си слагаме по участията. Така че също много ми харесва Ultra Smooth Matte Lip Cream. Крем в цвят 433 Rioja Red. Страхотни червени червила, матови и така. Обаче, освен матовата вълна, която аз много обичам, обожавам матови червила, благодарение на много щедър подарък на наша приятелка Мартина. Благодарим, Марти! Обичаме те, Марти! Драготна, Марти! Получихме тези ароматични
Гланцове за устни на Victoria's Secret. Вижте, 5 варианта, различни кой каквото цветове. Иска. Различни цветове, различни вкусове. Супер освежаващи са. Аз в момента съм Victoria's Secret. А как миришат? Уникални са. Сега, нали, това си е класически глант за устни. Нека това, що дето няма да го усетиш. Глант за устни освежава червивото. Да, пак не лепне, много приятничко. Моето е в цвят Soul Jelly, с което съм много в момента. Е с синка в отена. Да, наистина прилича на вашето. Другите са Candy Baby. А това е безцветно. Mocktail Hour, това е кафеникавото, Love Berry, Minty Kiss. Minty Kiss е с ментов цвета, с ментов вкус, много, много жестоки, супер сладки неща, цяло лято ни чакат. Да, супер, благодарим на Марти. Благодарим на Марти. Това е всичко. Да, това е всичко от нас. Надяваме се, че ви било интересно, който останал до края, малко дългичко стана, но пък все пак ви споделихме неща. Отдавна не сме правили клипче с любими и наистина се събраха доста любими. Обикновено го правя неща. Сама. И дай, и после, да, и този път. Да, и после вие. Можеше и аз да се включа да кажа за еди кое си, кое да не е любим. Ето сега се включват. Да, имаме много любими неща, но това са ни най-любимите през последно време. Надяваме се, че ви било интересно. Ако ги пробвате, кажете ни на вас дали ви харесват. Дайте ми рецепти за тези, така. И поделете още интересни книги. Да, за книги или ако ви харесва тази Нели, ако сте я пробвали, тя ще е много щастлива да знае, че на някой е препоръчала книгата. И надяваме се, че ви е харесало. Дайте палче нагоре, абонирайте се за Сенсен, ако не сте. И ще се видим в следващото клипче. Чао!